Давайте потерпели до пасом скажем, что беги, значит снимем на Sword Tant Sandals 2. И нека започнем играть. Как мы угодят тур. Така. Запишем Sky Master BG, както и други. Така, така, така. О, бест. А така. А така. Борода. А така. О, перфект. О, перфект. И да закатваме играта. Sky Master, Sky Master F, да, свой нем, боти се от... От... No, hero, air, command, hey, get up, boy, word, in tot, voice, it's time. Сатаната? Нищо сатаната. Трябва да сме най-голем, защото не трябва да се бием също не. Лъжи се ревайва. Ансо и инфенс от Бортант. Уитъс Тенцор. Офуер. Я стап. О, стопът съм по-добър. Не. О, хората чакате да намерим малко звука, че е много силен. А така. Трябвах ми себе. Душа. Кил. Арбора ма повече, на моят бит. Две арбор повече. Пой, залипни. На боб. Гледайте как се прави. Ози. Дори ни взе пари. Не ни взе пари хора. За първ път в някоя гляда да имам пари. Уау.
Cupid. Имаме повече много боли, повече армор от него. 36 армор на 15. Вау. Опа, пушка. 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 Арве по книгу, бе. Много тъп. Арбе мой! Мой пушки чекси дырго. Ухватит холодать ее. Ты ему поддал от меч. Правильно, блин. Как принял. О, тук рипвам, хора, тук рипвам. Сенцепет. Да, хора, ще почвам турнамента. Но в следващия епизод. Да. Хора, ако ви е харесал клипа, дайте палче нагоре и се абонирайте. Аз бях SkyMasterBG и до следващото.